Завършихме за днес тренировъчния ден с сухоземни упражнения. На гости по време на упражненията беше моя колега и приятел Хаджи Христо Николов, председател на Българския национален клуб Епаньол Бартон Пазарджик, също така собственик на развъдник за епаньоли, бартони в България. Една линия много качествена. Имал съм щастието да работя с едно куче от неговия развъдник, и което куче го направих шампион на България по вода и трети в класирането за, забележете, майсторски изпитания на кучета за Традхар. Това говори доста за тази линия, която той развъжда. И искам да му благодаря, че той малко днес ми помогна. Държеше в даден момент и моето помощно куче асистент Рън и му дава възможност да види как протича един работен ден при моята академия Найк. Много ти благодаря, Тито. Ако може и аз да допълна нещо. Днес станах свидетел на 175 дневни кучета, или обикновено казано 4 месеца и половина, с тяхната прекрасна апортировка, с тяхната прекрасно ориентиране, с тяхните сувалки, с търсенето на каре. Прекрасни кучета при един прекрасен специалист. Малко е да се нарече Найке Интер специалист. Най-голямия в България. Пожелавам ви все такива успехи. Много инстинктивно, това говори и че нося голями задължения по този начин на плещите си. Много благодаря за вниманието на публиката. Благодаря ви.